И сега идвам до 5 минути, за да ти взема заплатата. Курво, ще ти взема заплатата и цялата ти мечта от ръката, защото аз го мога, курво. Може само да се изпродаваш. Ето, само ето така. С такива фокуси може да се събираш. На всяка държава има един знак. Курво, но това не го забравяй. Парата не е важна. Идва и отива като салфетка на носа. Взимам и си трия устата с салфетката, после давам да се избършиш с нея. Ча ми вика, че има оли нея. Къде? Скъпа ти, къде си, аз къде съм? Много надалече си от мене, защото ти не си като мене. Курва мръсна, може само да се изпродаваш. Да, слушаш и на дивака песента. Влизай вътре, само може да вижда само в YouTube. Може само да ми прореждаш профилите, курва дона. Няма да те допусна даже до себе си. Пати курвата, на времето съм гледал някаква кобра в сърцето си. На времето съм гледал кобра по сърцето си. Гледаше ми слуши профила, гледай, влез и го прегледай. Има само мога да си мечтая за такъв като мене. Скъпа ти не ставаш, не си по-скъпа от държавата, не си по-скъпа даже и от паксарите, защото са малко по-скъпи от тебе. Бебе, ти не става за нищо, нали така ми казваше. Ти ма наричаш и мене на бебе, аз не съм бебе, ти си такава. Ходи си лягай, че май се взе, че се изпоти. Аре, курво, време е да се съпричаш, няма ли да се изпродаваш? Я ми кажи колко вадиш оттам, за да ти дам. Ще дойда да ти взема заплатата, защото ти си курва и такава ще си умреш. Такава ще си изостанеш, защото он с и той е с тебе и е такъв и той няма как да бъде като мене, защото аз съм дивака. Влез вътре и ми слушай само песните, само това може да слушаш, курва мръсна, само ми гледаш профилите. На времето съм гледал кобра в сърцето си.